това видео съдържа кадри от една или повече игри, неподходящи за лица под 7 годишна възраст. Всеки има нужда от глътка въздух. Ей така, просто да разпусне, да си освободи съзнанието от тревоги, нерви и силни шумове и да прави нещо ненатоварващо и простичко. За някои хора това може да е гледането на телевизия, за други четенето на лека книга или слушането на албум на любима група. Това важи и за правенето на сложни видеоматериали на тема видеоигри. Именно за това веднъж на всеки 4 епизода на спомени от компютърните клубове ще си почиваме с някое ето такова по-късо клипче, посветено на някои от малките чил игри, които можеха да се видят на мониторите в залите едно време. Шефе, ще ме пуснеш ли за половинка на седми? Предаването «Стани богат» тръгна на екран у нас в началото на века. Дали беше 2001, 2002, вече не помня честно казано. Но виж, спомням си ясно, че манията беше поголовна. Всеки плюеше по участниците, когато не знаеха отговора на уж прости въпроси, искаше да седне на стола на богатството и да покаже той колко знае. Обаче само да звъннеш по телефона и да отговориш на въпроса на седмицата, за да имаш шанс за участие в шоуто, струваше маса пари за това време. 4-5 лева при минимална заплата от порядъка на 120. Алтернативата? 1 мегабайт игра на чист български с база данни от не повече от 200-300 въпроса, която и до ден днешен може да се намери във всеки сайт, посветен на флаш игрите, въпреки че Adobe спряха поддръжката му преди няколко месеца. Някой пък беше намерил как да я направи на едно едничко екзе и да я разпространи за сваляне в нета, което пък направи почти задължително присъствието и на десктопите в повечето компютърни клубове, които съм посещавал. С уточнението, че това е само игра и парите не са истински, нека видим как се играе «Стани богат». След кратко интро, изгубено във времето и пространството, играча се озовава под формата на черен силует, седнал срещу друг черен силует на фона на познатия от предаването декор. Или поне нещо доста близко до него. Правилата са прости. Участникът трябва да отговори вярно на 15 въпроса, за да спечели голямата награда от 100 000 лева. Сложността на въпросите обаче се качва рязко след 5-я и 10-я, като за компенсация, ако играча изгори след някой от тези два прага, получава като награда така наречената сигурна сума. След 5-я въпрос тя е 250 лева, а след 10-я 2500. По всяко време участника може да се откаже, при което получава чек за финансовия еквивалент на последния правилно отговорен въпрос. Както в предаването, и тук на помощ на играча идват три възможни жокера. Първи от тях е 50 на 50, който елиминира два от грешните отговори. Втори е «Обади се на приятел», който по телевизията даваше право на участника да звъне на някого и той да го посъветва какво да отговори. А в играта просто се появява надпис с какво предполага приятеля. До 10-я въпрос тези предположения са винаги верни, а след него само в половината от случаите. Последният жокер е помощ от публиката, който позволява на аудиторията да упражни правото си на демокрация. В предаването публиката обикновено грешеше. В играта – рядко, но все пак се случва. «Стани богат» беше добра занимавка за прочистване на съзнанието. Една сесия можеше да продължи от 10 секунди до 5 минути, но веднага след това натискахме бутона «Още една игра» и така, докато най-сетне не стигнем лелеяните 100 бона. И това е всичко за този мини епизод на спомени от компютърните клубове. Ще се радвам да оставите един коментар под видеото, с който да споделите вашите спомени от «Стани богат». А ако пък искате да гледате още клипчета, посветени на разкази за игри в минало време, следете канала. Благодаря за вниманието и до следващия път!